Когато говорим за независимост, аз разбирам единение на силата има духа. Първо, съединението прави силата. А силни са тези, които са убедени в това, което правят, силни са тези, които са организирани и правят своите, извършат своите дела. И това не са разкопани думи в името на свободата, на демокрацията и най-вече на свободата на духа. Нашите предци са доказали това, което са свършили с делата си. Затова, когато говорим за силата, ние не можем и без духа, който е свързан именно с любовта, с всеотъемността към всичко българско родно, към усещането като висша форма на разбиране по отношение по опазването, съхраняването и най-вече утвърждаването на нашите национални идеали, традиции, обичаи. И затова бих казал, че силата на духа не може без духа на силата. И този празник ни обединява именно в тези наши съвременни и проблеми и възможности да ги решаваме заедно. Когато остава дома за Иван, трябва се запознахме малко повече от 6 години. Направи впечатление още самото начало, че това е един много емоционален, много чувствен, душевен човек, млад човек. И с голяма амбиция, вътрешна убеденост, той търси истината, нали, за нашето минало, като по начин, по който да го утвърждаваме в настояще. Или както се казва, миналото властва в бъдещето, само ако живее в настоящето. Миналото не е това, което го има в музеите, библиотеките, архивите. Миналото е това, което всеки един от нас го разбира по начин за себеутвърждаване, за усъвършенстване. Обича го, разбива го, опазва го, съхранява го, защитава го и в крайна сметка го запазва за бъдещето. Историята, нали, това не е някакво фриволно романтично поведение или мрачна алегория. Историята не ни получава, не ни нръво, както казах и моят учител право приветства. Историята, истинският прочит към историята е обърнат към бъдещето. Истинският начин на мисленето за това какво се е случило, може да го разбере само да си си настоящи. И Иван като млад човек, сензиран, се отдаден на това, което прави, направи още тогава, нали, с впечатление, че трябва такива млади хора да се помага. И аз, Иван е от най-добрите ми ученици и казва, нали, мой духовен син. И това не е пресето, нали, някаква фриволна, би казал от мене прищявка, за да го казвам в лична форма. Беше ходил няколко пъти в Лондон, срещал се с Мерси Макниворт, предполагам, че повечето ви познавате и знаете за нея. За малите, които не познават, това е един, нали, беше над 94 годишен изследовател на българската история, предът на българската история, написал книги за Лески и други наши национални национали. Лично я познавах. Все пак съм една такава възраст. И той е искал да разбере дали Васил Левски е бил в Англия. И сега видяхте колко неща се показаха, изказаха, записаха, представиха за погребението на Крица. Елизабет Торлес и така нататък. Но много малко знаят какво е помогнало, нали, видни личности,
световно известни личности, които са помагали на нашите национални лиционери. Много малко знаят за Алберт Пайк и връзката му с Георги Стойков Раковски. Както и за Христо Ботев, за Васил Левски. А Васил Левски е бил освен в Венеция през 1861 година, за което много историци, академици и други спорят къде е бил през това време, дали е бил в Платон, дали е бил учител в Бесарабия или къде ли не. А след това е бил и в Тамия, в Неното кралство, Лондон, има снимка на Васил Левски, заедно с представител на кралското семейство. В Вестминстерското аббатство, там има затворено, не открито за публика, нали, музей, библиотеки, архив, само за обучение на кралските, така, особи, да го наречем, и други приближения. И когато е питал Менсия Макенор за Левски бил в Ваген, да е говоря много да го осаждам, тя се е мога отказвала и по някакъв начин това не се е случило. Най-накрая, мисля, че при третото му гостуване, лично в разговор с нея, тя му е казала да отиде в България да се среща с един професор, който фамилията му започва със съд. Той ходи в Исангая, Славчев, Станчев, Риганът. И най-накрая дойде при мен като последна възможност, беше много превъзбуден. И аз му казах, добре, ще ти разкажа и така нататък. Успокои го. Много неща има, които в българската история са загадка. Много неща има, които, нали, примерно, хората не са подготвени да ги чуят. И не само с Васил Левски. Ние направихме с него филми. Утре, съжаление, няма да мога да присъствам, но правихме един филм за Георги Стойков Раковски. Трилогия такава. Ботев от бъд понятното, Раковски от бъд известното и за Васил Левски пак трилогия ще бъде Левски от бъд познатото. Трите неща събрани в три серии. И това също е знаково символ. Много. Това е така, че свещена географ, но за нея няма да се да говоря сега. И когато, нали, започва с него, постепенно въвежда, дом много се развие, става не само популярен, все пак ние там си имаме приказка по този въпрос, но оказва се един мат, не само на Борис, ами предприем, постоянен и се отдаде, както вече казах, млад изследовател и познавач на истинската история, на българската история, държава и култура. За мен е, нали, това, което прави той и всички, е свързано с интелектуален труд. Ролята на интелектуалците не се занимава с политика и с какви имаме други неща. Ролята на интелектуалците, тяхното призвание е отговорите да ги превършат във въпроси. Правилните въпроси, нали, а отговорите ще трябва да ги дават всички останали и най-вече тези, които имат съответната възстрел позиция. Второто, което е принимал, е това, че той доказва, че приятелството е истинско приятелство, когато има стойност в начина, по който се отдава в интерес работата, както казва по някакъв път, без резерви. И третото, което Иван развива, това е, че той е един многоизмерен човек. И така съм порих в всички направления, прави свой опит да се развива, както и в областта на музикалното изкуство. И така, без да ви повече да отличавам, искам още веднъж да го пожелая успех и това, което той прави пак три такива поредни, свещеното число 3, в три поредни вечери, да бъде празник за нас, за всички, празник на нашите истински разбирания за това, което ни свързва. И така, за всичко това, което ни свързва, желая ви здраве, успехи и да се срещате по-често. Благодаря на всички! Добър вечер! Първо искам да честитя празника на всички и да благодаря на
старинен Пловдив, че ни разреши да ползваме залата 3 дни. И бих казал, надявам се да се получат едни добри беседи. Първо бих искал да кажа на всички, че тук има два документа, които после могат да бъдат разгледани. Ще помоля без да се пипа. Един вестник за независимостта на България, италиански, и едно писмо на Батенберг за послучи освобождението на българите, много прочувствено. Искам да благодаря на професор Сачев за словото и се надявам наистина да го заслужавам и да не го разочаровам и него, ако правя някои грешки във времето. Мислихме как да протече събитието с Николай. И решихме да бъде неформално, тъй като нямахме представа, че ще се получат три вечери. Имахме си подготвен план за една вечер и за това ще изфиля нещо. И след това може да продължим беседата. И пак така.
както казах, ще бъде неформално. Днешният ден е свързан на независимостта на България с доста по-дългогодишни планове за създаването на единство и независимост на българския народ спрямо Османската империя, Австро-Унгария, Руската империя и всички останали, които са имали апетити. То започва, както всички знаем, още от самото падане под Османско иго с различните формирования на български войводи, революционери по-късно, въстанници, интелектуалци, между които много от тях. Но бих искал да кажа някои неща, които по-скоро са неизвестни или по някакъв начин не се тиражират за българската независимост или поне за обявяването на тази независимост. Първо, всичко това започва още от 3 март и това не е случайно. На 3 март 1861 година пада крепостничеството в Руската империя. На следващата година пада крепостничеството спрямо Полша, поляците. На 3 март 1878 е обявен Сан-Стефанският прелатерален, е правилно да се казва, или мирен, както сега по-известно, договор. И това не е случайно. Тази цифра е 3, която е свещена. В България главни действащи лица са генерал княз Владимир Черкаски, той е бил на руска служба, но е българин и също един много голям български революционер, който по-късно изчезва. Неизвестно къде е, който казва се той пише книгата «Успешен бой за борба с турците», първото военно ръководство, което изучава Христо Ботев. И се казва Иван Кишелски. Неговата къща все още съществува в оригинален, абсолютно оригинален стил е запазена в Котел. Препоръчвам всички да я видят. Те двамата са хората, които са дирижирали от българска и от руска страна събитията заедно с наши революционери като Раковски, Ботев, Левски и след тях. Когато се обявява Сан-Стефанския договор, за съжаление, княз Владимир Черкаски, който създава този Сан-Стефански договор, е убит малко по-късно, тъй като това не е било в интерес тогава на великите сили. А това е всъщност и основният Сан-Стефански договор, истинският, който е искал самия княз Черкаски да се регламентира за българите, именно България на три морета. По-късно идва Берлинският договор, който за съжаление ни поставя много репарации. Знаете, включително ограничения за българския народ и дори самите граници не са също силно орязани. През 1908 година се създава българската независимост, но тя не е създадена просто така. Това е една съвкупност от събития, които са в частност договорени и с самия Фердинанд от българска страна.
През 1902 и по-късно през 1907 година се създават два тайни българо-руски договори. Един е военен срещу Австро-Унгария и Румъния, който дава предпоставка по-късно за независимостта на България. Втория отново е руско-български договор, който също е бил свързан в военен аспект българите и русите, тъй като Австро-Унгария и Румъния са имали още от 1890 година, края на 1890, няколко такива съглашения, тайни, като казвам тайни, това значи, че и правителството не знае, само най-главнокомандващите на държавите, в което Австро-Унгария и Румъния е трябвало при евентуален конфликт да застанат срещу Руската империя или България. И по-специално да се вземат пак части от българската държава. Този договор е до тук добре, обаче в него има някои и до днес неясноти. Самият архив на Фердинанд изчезва, или по-конкретно свидетелства дори този художника Харлам Питачев, който често е рисувал Фердинанд. И Даниил Николаев също, макар че той е уклончив, много пъти говори различни неща, свързани с архива на Фердинанд. Но Фердинанд взима архива със себе си, когато абдикира, когато е избягва, 1918 година. И на негово място идва малко по-късно Борис III. Какво се случва с архива? Архивът е силно редуциран. Бил е в Австрия, в Руската империя, по-късно след това в Съединените щати. Но от Съединените щати е намерен препис и ксерокопия с печата на Фердинанд и подписа му, заедно с руския император от 1907 година. Договор, в който те се договарят, те се разбират, България, Русия да даде независимост на България, да даде зелена карта, да помогне за независимостта ни, но при условие, че княз Фердинанд даде необходимия брой тона злато. И това се и случва. По-късно откупваме се, т.е. по-късно стават събитията с 1908, с Младотурската революция, които искат да върнат управлението от 1876, което султана е променил в своето управление. С това дават предпоставка и помагат без да се усетят, пък на българите, които ние използваме момента заедно с нас на следващия ден, когато обявяваме независимостта, пък Австро-Унгария да вземе, да анексира частите от като своя суверен на Босния и Херцеговина. Конфликтът е нажежал и е използван от Фердинанд умело и от правителството, защото Иван Гешов, но не е статия Гешов, дипломат, който е в Цареград, не е поканен умишлено от правителството на рождения ден, празника на султана. И това е било всъщност първата предпоставка за неразбирателството официално между българската и българската държава и Османската империя. Тук е момента да кажа, че има едни железници, така наречените източни железници, които са строени още 1870 и преди това, където собственик е един барон Хирш, който представител от Европа, който е
обсебил, бих казал, купил тук земята, 3/4 от българската земя, където в Южна България имало железници, заедно с Османската империя, в границата на Османската империя, за да може да се направи собствен концерн. Имало някаква предварителни договори с султана, но не се разбират, защото през това време хора като Васил Левски, като Йорданка Филаретова, отец Преображенски, Миткалото и други български революционери няколко пъти са заривявали тази железница, дори и други воеводи, тъй като не са били съгласни в началото с построяването и не защото не трябва България да има железници и да можем да се съединим с Запада и да станем европейска държава, ами защото тези железници не са били създадени за българския народ, в частност за Османската империя и за Западна, тогава за западните сили, Австро-Унгария, Англия включително. Тези източни железници са конфискувани пък от българското правителство, начало с Александър Малинов. И тогава, за кратко, дори имало мобилизация от двете страни. През това време, вечерта на 21 септември, княз Фердинанд пристига в Русе със своя кораб, Кан Крум, и извиква цялото правителство, където се съвещават. Тук искам да кажа, че правителството на Фердинанд, заедно с Александър Малинов, дипломати, генералите, Даниил Николаев, най-известният от тях, един от най-известните, са били пряко подчинени на Фердинанд. Тоест, каквото той е казал, това те са правили. Така и не се знае тази снимка, която е по-известна, където долу под хълма, там в Царевец, са снимани Фердинанд и правителството и са обявили независимостта. Кога е правена? Пише 5 октомври в някои източници, други казват, че е доста по-късно. Манифестът също се оспорва от някои, дали е писан от Александър Малинов. Аз лично смятам, че от Александър Малинов. По-късно Харалан Питачев го дооформя на гара, когато пътуват от Русе до Търново. И така се обявява независимостта. Но пак казвам, с много противоречия вътре. Въпреки това, аз смятам, че трябва да бъдем горди българи, защото в момента, макар по-късно, границите да са ни урязани, пак да имаме национални катастрофи отново. Ние днес говорим на български, пишем писано и говоримо. Днес имаме суверена държава официално и бих казал, тук ще цитирам професор Сачев, той каза, че националната сигурност е прав, доказва го. Синоним на националната идентичност е именно, за да бъдем независими, трябва да имаме една вяра и убеждение, писменост, нематериалното културно наследство, което е в народните танци, изобщо всички обреди, свързани с българщината. Материалното културно наследство, което виждаме тук и сме в най-голямата базилика на Балканите, една от най-старите. И без тези компоненти, всъщност, ние не можем да се наречем не само народ, но и да бъдем независими изцяло. Защото когато влезат чуждици, както в момента, за съжаление, във всички повечето телевизии национални се дават филми, които са предимно от Запада, на чужд език, с
с чужда тематика, която, за съжаление, формира и нашия характер, формира и нашия мироглед по-нататък. Както и новини, които са на чужд език. По същия начин формират, дори генетично, но това е друга тема. В този смисъл, Австро-Унгария е една от първите държави, които в своята преса показват какво се случва в България. След това Италия. Тук има дори един вестник, който сме донесли, в който е на първа страница Фердинанд. Самия вестник е от независимостта и обявява независимостта. Вътре дори подробно пише, една цяла страница има за него. А пък отляво това писмо, което днес сме донесли на Батенберг, е свързано с освобождението на България от Османско иго. И той описва, че ще се бори за българската нация и че вече българите сме неговия народ. Прочувствам писмо и искрено пише го до българите в Бесарабия. Ако има въпроси, после може някой да пита, ако желае. Сега ще ви изтиря още нещо. Шопен, един нокюрн.
Всъщност още едно нещо. 14-та соната от Лудвиг ван Бетховен, първа и трета част. Thank you.
въпроси, свързани с независимостта, тъй като има нова неща, които могат да се кажат, но... Добре, тогава ще говоря още малко. Да? Тогава. Методи Кусев, Кусевич, или Кусев на някои места, Кусевич, Методи Кусев пише доста обстойно в своите мемуари след освобождението точно и по време на... за след освобождението и по време на независимостта. Той е така по-остър, без да искам, тук историята си история, не обвинявам никого, нито всеки, който е прекалено уклончен според мен на едната, на другата страна, а не гледа отгоре на нещата глобално и безпристрастно, тогава винаги не е обективен напълно. Но Методи Кусев казва, че самия Фердинанд е имал тайни съглашения и дори 1902 година, когато става това военно споразумение срещу Австро-Унгария, тайно военно, т.е. министрите не знаят, дипломатите. Той е отишъл при императора. Императора е казал, че каквото той каже, това ще стане, ако трябва дори да променим език, култура, етнос, изкуствено, естествено. И Фердинанд се е съгласил. Това е в мемуарите на Методи Кусев. А той обвинява, Методи Кусев обвинява тогавашните български русофили и русофилските партии, че те правят грешка с прекаленото русофилство, защото малко след това той казва, видяхте какво се случва с над 1,5 милиона българи, които страдат в македонските земи, историко-географски земи, подчертавам. Тогава, до 1948 година, не е имало изобщо националност македонец или някакви такива дори опити е имало за македонизиране, но българите в македонските земи са наричали българи. Та в този смисъл Методи Кусев, специално той го казва, а той е много голям българин, помогнал и за църковно, за независимостта на българската църква. Той пише, че има след 1913 година, между Съюзническата война и Балканската, когато, за съжаление, и двете войни не са в ущърб на България, са в Румъния е пристигнал самия император Николай, даже има и снимки негови по време на сега поклонението на кралица Елизабет, дадаха Николай с Николай II императора и неговите облекла, колко приличат с английското сега и как даже някои принцове бяха облечени с неговите военни униформи в този стил. И дадаха точно тази снимка, където точно тогава император Николай точно казва, трябва да се знае, че този мир на Балканите е благодарение на мен. И добре е българите да си знаят мястото, за да не бъда принуден да
Има... Изпратя военна част. Фразирам го много накратко, защото е много, много дълги са писмата. Когато, като ви казвам това нещо, това не значи, че ви настройвам срещу Русия, защото те са наши брати. И Русия, и Украина днес, земите в Украина, това са старите пределения на древнобългарските държави, защото тя не е една държава. Древнобългарските държави, особено по време на Волжка България. И до днес там има много българи, те са наши наследници, формирали са се върху древната българска държавност. Тъй, че бил е общо взето точно в тези времена, по-скоро срещу нас, отколкото с нас. Но това не значи, че трябва да се мразим или пък да заставаме срещу Русия. Сега наблюдавам в образователната система. Днешните млади момчета, момичета, които растат след 12-ти клас, студенти, особено по история, когато тръгват да учат, или са крайно русофоби, или пък са русофили, или пък някакъв крайен национализъм, който дори стига се до физически разправи с друг етнос, който, примерно, в този момент не ти е направил нищо. И това трябва да се овладее, трябва да се работи в този аспект. И ние всички трябва да сме родолюбци, но не защото е написано някаква хартия, защото трябва, разбира се, бита определя и съзнанието на хората, но никъде Левски не казва да колим или да бесим турците, османците, никъде Ботев не го казва. Напротив, те казват свобода, братство, равенство. Те казват, ще изгоним тези, които самия Левски го казва, даже в своите, когато го разпитват. И той казва, прикупиха пазбищата, железници, земите, западни, частни фирми. Тоест, още тогава той е имал това прозрение за, примерно, монопол. С днешни думи. Но той казва, ние не гоним султана, ние искаме просто, ние не гоним турците, ние искаме просто да се премахне деспотско-тиранската система. И това не е само в България, това е и в Полша, това е дори в Англия, в Италия. Знаем колко са страдали специално от австрийците. В Америка също, когато Патрик Хенри, голям революционер, 1775 година изрича великите слова «Дайте ми свобода или смърт». Оттам идва свобода или смърт. Не идва от нас, както днес го учим. И вчера вечерта попаднах на едно видео от вчера или онзи ден на един рапър, Мишо Шамара, който бил в Америка, не знаех, от 90-те години, 2000-та година, такъв. Пише се за музикант и каза, че независимостта на България и изобщо идеите на Левски ги дължим на Америка, защото била република. Да, обаче това не е вярно, не се заяждам с Мишо Шамара, казвам го за вас, защото сигурно сте го гледали. Доста се разшумя по този въпрос. Левски взима идеята за републиката от Френската революция. Единствената република по времето на Левски е там в Сан Марино. И не само там, разбира се, и в Франция по-късно. А преди това в Америка, но тази република не е била утвърдена. Там са се борили за република. И когато Патрик Хенри изрича тези слова «Свобода или смърт», ако Мишо Шамара е чел тези исторически факти, то той не го е дочел правилно, защото
Тогава щатите са се борили, определени щати, за независимост и за да бъдат признати. И към Калифорния включително. По-късно, малко по-късно. Да. Тези протоколи са известни, аз още в началото го казах, но може би не се изразих правилно. Има съглашение между Фердинанд, специално казвам Фердинанд, и Николай императора. Те са се видели на четироче в Москва. Но от 1902 и от 1907, по-специално 1907, където ще се опростят парите, които България трябва да даде като репарации на Османската империя, тъй като Османската империя е поискала над 480 тона злато, ако не се лъжа, точно 480, от България, за да даде тези анексирани земи към източните железница барон Хирш. Ние даваме някакви 82 хиляди лири, франка, златни франка тогава, ако около толкова, даже не може да става и сравнение. И в този смисъл, когато Фердинанд се договаря с император Николай, се получава като умиротворителна страна Руската империя да даде така зелена светлина България да има независимост, като играе ролята на арбитъра, защото Западна Европа не е искала да има отново войни, по-специално Австро-Унгария, и се договарят нашия княз с Николай да бъде отпростени тези пари от наша страна и ние да не ги даваме на Османската империя. Като пък Руската империя опрощава на Османската империя една част от пари. Но това, че в срок от 75 години ние трябва да плащаме, по-късно са опростени тези пари, в този договор, който ви казах, че е намерен в Съединените щати с печат от архива на Фердинанд, ксерокопия, аз го имам, не го носа тук, просто не сме подготвили мултимедия. И мен ме озадачи, съвсем наскоро го открих. Той вътре пише, че ще се изплатят точната сума в злато, над 200 тона злато на Руската империя. И тези пари, които по-късно Руската империя ни ги опрощава, нямат значение много, защото ние зад колисто сме си изплащали такива пари. Според този договор, който аз прочетох, може да се окаже по-нататък, да се намерят други документи и да някой да обори това, което казвам сега. Не го твърда, това, което прочетах и видях. А пък архива на Фердинанд, за съжаление, когато е върнат, е доста редуциран. Там има много така сериозни документи, свързани с негови частни сделки по време на неговото почти, мисля, че 30 годишно управление, където той сериозно е забогатял. Пак казвам, без да по никакъв начин да искам да навредя нито на Фердинанд като личност. Историята е история, фактите са факти. И сега дори може да се намерят доста такива документи по архивите в България. Ако има някои други въпроси, свързани с независимостта или не само с независимостта, тъй като тя е част от съединението и
от освобождението. Имате ли нещо неясно или нещо, което да се добави? Между другото, самият Александър Малинов, по-късно той е и в затвора влиза, той обвинява своята политика, по-специално своите министри, в това, че не са се справили добре с съединението. Това е в... има го в своите бележки. И самия той се разкаива. Не за съединението, извинявайте, прощайте, за независимостта. Може би по-интересно нещо за независимостта е, че този указ, който цар Фердинанд създава, днес може да се намери в Държавния архив, е близо 1,80-90, инкрустиран, много красиво. И все пак, каквото и да е направил, и каквито и документи да има за тайни договори, свързани с цар Фердинанд, правителството на Фердинанд и самия Фердинанд умело са успели в точния момент, когато и на запад и на югоизток е имало разцентроване в държавността, ние да успеем много деликатно да обявим съществуването на независима българска държава. Има ли някакви въпроси, защото аз имам много информация, но може би професор Сачев да допълни нещо за независимостта. Аз смятам, че всичко, което го правите много хубаво, ще ти благодаря, защото не съм голям с концепта. Това няма още нещо да изкриш. Ами има още две неща, но за утре. Нека да са за утре. Благодаря на всички, които присъстват. Специално на празнична вечер. Живи здрави и до утре пак. Благодаря ви.